Чудили ли сте се някога какво си мисли котката ви? Какви са нейните намерения? Да, котките са мистерия, но всъщност езикът на тялото им казва много повече, отколкото предполагат. Първо, да обърнем внимание на позицията на опашката. Ако е вирната нагоре, пред вас стои една самоуверена и щастлива котка. Ако е настръхнала обаче, котката ви е изплашена. А ако я движи наляво и надясно, това означава, че котката е ядосана и трябва да бягате надалеч. Ако пък я увива около вас или около някое друго животно, това е котешка прегръдка. Радвайте се! Очите и ушите на котката също имат какво да ви кажат. Например, ако котката ви примигва бавно насреща ви, то това означава, че тя ви вярва и ви обича. Ако пък ушите й са насочени напред, то това означава, че нещо е привлякло силно интереса й, както когато извикате името й, например. Обаче, ако видите, че ушите й са прилепнали или обърнати настрани, то тогава бъдете на щрек. Най-вероятно котката е силно изплашена или много ядосана. И последно да поговорим за позата на тялото. Ако котката ви е легнала на една страна, то това означава, че тя се чувства защитена и спокойна. Ако е извита назад с настръхнала козина, не я пипайте. Това е отбранителна позиция. И не на последно място, ако котето ви е с коремче към вас, то това означава, че ви вярва и силно вероятно иска да я галите. Котките говорят с цялото си тяло. Просто трябва да научиш езика им. Последвай ни за още котешки видеа.